Видеото е заснето на тези зверове. G-Rex, Dirtle Trick. Линк в описанието. Сега тук, ако има полицаи, ние сме с тези камуфлажи, така че по-добре да караме и да пусна фаровете. Да не е съмнително, тук ще... Погледни бе, със 70 км в час не мога да завие. Много, много, много ме наранява тази кола напоследък. Само проблеми създава. Какво искаш те, бе? Нямам идея. Добър вечер, господин полицай. Добър вечер, само двигателчето на автомобила, ако може. Какво? Да изключим? Естествено, че не може. Как ще ме карате да се... Как ще ме карате да се изключи двигателя на автомобила? Ами, госпожо, при... Значи, господин полицай, когато ме спирате, първото нещо, което правите е да се легитимирате. Не ми казвате да се изключа двигателя, легитимирате се и ми казвате защо сте ме спряли. Защото няма причина да сте ме спряли. Има причина, госпожо инспектор Хаджиев, съм аз. Слушам ви, Хаджиев. Помоля за документи, ако обичате. А, все пак искам първо да разбера защо съм спряна. Рутинна проверка ли е това? Ами... Не, рутинна проверка. Направо прилетях ти покрай моята... Движих се с 74 км в час. Заключени на километража. А малко преди това? Преди това не съм бил аз. Са заключени 74. Кога видяхте патрулката отзад? Не, в момента в който видях патрулката спрях. Аха. Виждате ли документите? Надвишавате максималната допустима скорост с 14 км в час. Не е вярно, на главните улици в града допустимата скорост е 90 км в час. Аз съм си взела шофьорската книжка. На главните пътища в града допустимата скорост, ако вие имате книжка, също трябва да го знаете, е 90 км в час. 60 по малките улички, 140 по магистралите и 90 по булевардите. Ей, като си изкарвали книжката, кмета още не е оправил този технически проблем. Ами документи не сте ми ги дали, ама... Добре, ръцете ми са на волана, да. Разкопчавам колана си. Взехте ли ги? Секунда само. Нека да прави една справка. То Хаджиев ще му е бъпутката, майче. Смачкам палячо. Дано надживее всичките си деца. Да му се родат така, яко деца, да има голямо семейство. Ей, Джеси, най-хубавото нещо, което някога му се е случвало е лайното, дето е текло по вътрешната част на бедрото на майка му, докато го е раждала. Слушам ви, господин полице. Проверих в системата вашите сметки. Имате само едни сметки, които трябва да заплатите на автосервиза. Помолили са ни колегите да ви напомним евентуално, като възпрем, само си ги заплатите. Аз се имам... Всичко е изрядно, ето ви документите. Благодаря ви, Хаджиев. Аз вода дело в момента срещу автосервиза, затова не си плащам фактурите към тях. Чакам да... Разбирам. Решение. Ами, нищо друго няма, което аз да ви кажа, така че... Приятен път. Благодаря ви, че ми изгубихте времето. Смачкам педерас. Иде ли го какъв беше буклук? Без причина ме спря. И след това пълен нещастник. Леле, децата му да страдат. Ти оправи ли си със своите проблеми, Джеси Кейти? Ами, не. Казаха ми, че... Кой си е пуснал Facebook лайва и... Това може би... Какво? Сеш се. Не знам, някой си е пуснал лайв и... Се товари града. Не знам. Се товари града ли? Да. Не знам, не разбирам. И аз не те разбирам в момента. Не съм много внимателно да не ударям колата. А, така. Чай да изключа фаровете тук да не ни видят. Моля, защо тук има... Не ми казвай, че някой ползва на... Той е вътре. Я чакай малко. Виждаш ли го това? Искаш ли да го застреляме директно? Джеси? Слизаме, давай.
Слизаме се с помпата директно. Кой си ти? Какво правиш тука? Тюфлек? Какво се случва тука? Май са малуми. Аз не знам какво се случва тука, Джеси. Ява. Джеси, затвори си очите. А? Окей. Качвай се. Правиха наркосделка. Видя ги. Веднага разпознах. Давай, Джеси. Давай. Да. Тук сме много близо до полицията. Правиха наркосделка. Веднага няма на нашите деца да продават наркотици само. Само на нашите деца няма да продават наркотици. Гегичката? Моля, тя остава тука. В смисъл, ние не случайно оставихме тука. В смисъл, това е място, на което трябва да бъде. Трябваше ни кола така или иначе, така че тяхната е добре дошла. Гадни наркомани. Ужасни. Ах, това не може да се качи, нали? Добре, точно тука трябва сме. Тука няма да ни набарат полицаите. Ти си затвори очите, нали? Не. А, гледаше, как се стреляме. Да. Ужас, Джеси. Съжалявам, че трябва да ставаш свидетел на такива работи. Нямах друг избор, освен да ни защитя. Да. Сега да, аз естествено малко ще заобиколя, защото ако се върна назад, излизаме точно на централния гараж, което очевидно предвид обстоятелствата е пълно безумие. Затова ще взема един от любимите си преки пътища. Спукахме гума. Както и да е, ще продължа да взимам един от любимите си преки пътища. И ще мина... Сложила си колана, нали? Да, разбира се. Окей, добре. Ще мина много бързо. Няма се притесняваш. Въпреки, че сме на джанта. Този северния булевард в града е най-добрият булевард в града за мен. Той е булеварда, по който никой не съм срещал полицай. В смисъл, всъщност вчера ме погнаха, ама успях да им избягам много лесно. Без гума е много трудно. Много е трудно без гума. Може би трябва да сменим колата, защото тая има кръв по нея. Ако видиш паркинг, някакви много паркирани коли, кажи ми да спра. Оп! Това е паркинг. Да, дай да сменим колата. Давай, търси отключена. Нито една... Мамка му. Окей, добре, ще краднем. Знам, че не те чувам като шептиш. А, аз шептя ли? Извинявай, да. Окей, добре, ще краднем. Стой. Само, че трябва да крадна от другата страна. Дай поне ще краднем нещо хубаво. Чакай, сирени. Ева. А, той и от другата страна има паркинг. Добре, тук ще ни излезе късмета. Много мал шанс. Виж такъв хубав цвят обаче. Не, няма тук. Затворена е тази. Да, ама ще я краднем, защото е много хубав цвят. Окей. Много хубав цвят. Само ще изчакаме алармата да мине, да не дойдат ушаците. Те как продаваха наркотици на децата, не видя ли ги? Ужас. Джеси, нали знаеш, че скоро ще имаме нов град? И ще бъдем, да, 64 мъжители наведнъж в него. Да, разбрах. Вот, няма аларма. Идеално. Ох, колко е красива тая колица. Напомня ми на Ferrari F40.
Но и тя няма зимни гуми. Ой, тя е бързичка. И завиват... Той, дори тая кола завия толкова по-добре от гегата. Просто нямам думи. Е, гегата не е ли тежка? Ма какво като е тежка? В смисъл, тя има ебати широките гуми и супер много механично сцепление, точно защото е тежка. А тя са едно предни гуми няма. Тръгваш да завиеш и продължаваш направо. А то Хаджиев, леле. Ами аз съм чувала, че високите коли завиват по-трудно. Естествено, защото центъра им на тежестта е по-нависоко. Обаче гегата, примерно, има активни антиролбарове, което да нулира целият този недостатък. Защото като имаш активен антиролбар, той прави така, че колата да не се търкаля в завоите, да стои изправена. И като стои изправена, няма значение на практика. Колко е висока. Но да, естествено, спортните коли всички са ниски. И това не е... А, може ли да минем под мрежата? Що не? Шокър. Сега да скрием тази. Режем светлините винаги. Слизаме. Ко? Не знам. Титаник? Ви две? Ага. In 2K20? Титаник 2K20 елементарно. Джеси, аз съм невероятно тъпа. Майко! О. Забравих да взема мръсните пари от гегата. Ох! А нямам никакви в себе си. Ами, айде на обратно. Всъщност, знаеш ли какво? Дай, ще фърнем, ще отидем по море. Ще отидем по море. Мисля, че е по-бързо със сигурност. Забелязва, замислява ли си се, че джетовете нямат фарове? Нощем никой не кара джетове. Дъртак на тебе, аутопсия ли ти правят, какво ще става? Погърс! Гледаш ли как го налива от горкия, само защото е стар? Ей, това човек да не смее да остарее. Всички го дискриминират. Пълно безумие. Имам мисия. Някой да намери... Опа, това не беше за тебе. Слушам те, и на мен ми стана интересно. Ами... В Инстаграм съм поснала... Компютъра ми, като си го взех за пръв път и не помня кога беше, и ако получа някакво просветление. Ага, точната дата ли? Ще бъде яко, да. Я да видим сега. Ще го... Ама ти толкова много шит постиш. То твой Инстаграм си е обрал лайкът. Ще търсим нещо преди около година, нали? Добре, тук имаш снимки с мене от лятото. Значи това е от лятото. Това е март. Аха, тази си я спомням. Тук те следвах вече. Ще трябва да... Оп! 8 януари. Чу ли, Джеси? Други ден компютърчето ми прави една годинка. Ще му пеем ли честит рожден ден? Не. Happy birthday to you! Милионер зелено! И всички екстри! Не. Добре. Щом така искаш? Какво е това? Джефсон? Пристанището? Това е вляво, дясно. Не. Може някакво корабче. Да, да, това е пристанището, затова има товарни кораби тук. А, още едно корабче. Има, да. Ако искаш, може да се качим на тях и да ги разгледаме. Да. Може да обикаляме по тях. Абсолютно имаме пълното право.
Сега ще трябва да застанеш до мен. За... А горивото ни как е? Имаме достатъчно спокой. Окей. Слизам? Да, ела. Мръсно, както го обичам. Да, да, да. Благо си е, благо си. Някой мина сладка тук, що? Денонощното барче на Димитри Мицков е отворено. О! Денонощното барче на Димитри ли? Да, в Твитър. Стрелях по шофьорското място, обаче не оцелих нищо. А. Сега тук сме много близо до нашия контрабандист приятел. Комисар Дагама. Те може ли да си изберат ени чинове и да си ги следват? Детективи ли ще са? Детективи и комисари? Прием чисти и мръсни. Това е батите паците. Хората не си дават сметка, че мръсните пари струват една трета на чистите пари. Ако имаш 120 000 мръсни пари, все едно имаш 40 000 чисти пари. Виж, има човек с джет. Ха, да. За това ти е към нашото място със сигурност. Помниш ли къде е? Да. Окей. То даже се вижда от тук, в момента няма мъгла. Виждаш ли? Аха, да, виждам. Сега планът е следния. Ти отиваш и държейки пистолета, си купуваш патроните. Защото аз не мога да ги купя. Отиваш и изхарчваш всичките пари за патроните. Чу ли? И аз те чакам с джета и че съм го обърнал през това време и ти се връщаш. Помниш ли, когато го плувахме това? О, помня, Танче. Беше тегаво. Такива неща не се забравят. Сега. Първо, тук много внимателно се прави заход. Първо поглеждаме тук. Не виждам хора и сега правим заход. Добре, няма никой. Колко патрона си купи? 160. Екстра. Това ще стигне за всеки случай. Щях да се насера. Докато чаках тук развръзката. Като го видях, то с джета се разтревожих. Има чайки тук. Виж колко много птици. А още сме далеко от брега. Аз като се прибрах имаше чайкоподобни, дето се къпеха в ръката. Има от време на време птички, да. Сега не е изключено там, където отидем да има полицаи, ако са проследили изстрела. Защото те получават информация кога се стреля. А където стрел на ладата? Да. Много ме кефи как застигаме вълните и отскачаме от тях. Но гледаш водата как се надига. Оф, кой ще се оправи това време? Нямам идея. Ако се оправи, мога и да не продам гегата между другото. Ако кмета оправи то времето... То се беше оправило, но... Еми не знам, то не може само да я взима, мамо стара. Значи навънка тук при нас 15 градуса пак, увоз турбус минус 15. Бива ли такова нещо? Сатанизъм. Безхаберна работа. Сега какво ще правим? Сега се качваме на гегата и се прибираме вкъщи. Сантос. Лос Сантос. Лост Турбос се чете. Лос Сантос е грешното четене. И, айде да го поправим, че аз не чета графитски. Предавам да оставим джета тук и да стигнем до колата пеш, за да огледаме за ушетата. Защо гегата е във водата? Кво? Не бе, дж... Оле-ле! Давай, качвай се. Извинявай, не знаех. Чух сирени.
От ляво май. Защо беше във водата, Кега? Защото някой е избутал. Сигурно онова педалче се жигуват. Споко тука на... Оф, подминахме. Не, чакай малко. Тревожа се. Този град не е безопасно място. Вече от всяко нещо ме е страх, Джеси. От всяко нещо ме е страх. Танче, и мен. Едно време не беше така. Днеска изпрах пари. Не бях ходила да пъря пари от оня път. И пак спукахме гума. Защото, защо не? Това ми е десетата гума за два дена. Честно ти казвам. Десетата. Еми съжалявам, не мога да завия. Значи, напълно убедена съм, че в началото тази кола не беше така. Пълен булшит. Чай да ви е кмета. Кмета дали е... у полицейската програма. Да му се оплаче, защото това е... И нито спира, нито нищо. Аз трябва да зареда се, видях. Нещо тук има бензинка наблизо. Всичко е пълен кенер, Джеси. Едно време не беше така. Да, да, не беше, не беше. А ти още ли си адвокатка? Да, или? Естествено. Това не път не успяха да докажат нищо. Казах, че си невменяема и показанията ти не важаха. О, о, колко мило. И ти всичко не беше изпяла. Не много далеч от истината. Не, да, ама. С няма да лъжа свидетелствам. Не видях дали има някой в такситата. Щеше да е хубаво да видим. А тук може да вземем прекия път към магистралата или да не го взимаме. По-скоро няма да го вземем този път. Скоро ще минем по дългия. Сега чакам пак да се спука гума. А не, можеш да носиш резервни. Нося, ама... Пълно безумие това. Сием циганите от гаража, те ремонтират за... без пари почти, ама... Та пълно безумие. Ще отидем да видим... маковите полета дали работят. Дали има някой на работа там. Да донесем справедливост. Трябва да се упражним, Джеси, с тебе. Как се убиват хора, защото съм си харесала няколко души, които трябва да изчезнат. И вече нямам... Вече нямам намерение да търся помощ от никого. Болна ли си? Знаеш ли, че никой не продава антибиотици от супер много време? Медиците са пълни путки. Медиците не си вършат работата. Медиците са нулички. Поредни нулички. Аз ти казвам, всичко е пълен кенеф. Какви бяха тези с моторите? Да ги разстрелям, освен. Не. Аз не обичам да стрелям, Джеси. Само като се налага, така ли? Само като се налага, точно така. За съжаление, в този град това е ежедневие. Ами, май трябва да се науча да стрелям. Да. Ех, да имаше един Дагама да ме научи да стрелям. Че той е тука, бе? Е, ама сега съм с теб. А ти ни менкаш ли? Съм си с теб. Не. То бордюр може ли да го качим? Така оставяме колата тук. Тук е скришно. И тя е камуфлажна, е тук в храста. Така. Като в World of Tanks. Hold on. Така. Цветята са генерирани. Това означава, ако виждаме цветята от тук, има някой наблизо. Това е правилото. Не сме ли ние наблизо? О, не. Чакай да фърля една котва са. Не сме достатъчно близо ние. Може ли да хвърлям котва и аз като... Не, били сме в морето. Трябва да фърлим котвата някак. Чай да огледам хубаво. Да, определено виждам цветята, но... Не виждам някой, който ги бере. Хубаво е да не се задържаме.
Точно така, в колата може да го нагласим без да, без да хвърляме котва. Ей, на... да го шеп... да шепчели, да не шепчели. Не, няма нужда да шептим тук. Джеси, хвърляй по един поглед на, на поленцето. Аз отивам до, до, до туалетната, ще се върна сега след малко. Какво? Добре, седи. Всеки път искам да си мислиш за това, когато излизаш от районното. Виждаш ли как шавата? Аз ги виждам съвсем добре. Тези, тези лица в момента нямат никаква представа, че някой ги гледа през оптика. Спомняш ли си оня път, когато те бяха наобиколили много кочове пред районното, а? Аха. Знаеш ли колко лесно можеха да ти се решат проблемите, ако разполагахме с инструментите, с които разполагаме сега? Е, ето сега в момента гледам някого. Има бяла коса. Това нещо чудно да е Хаджиев. Застреляй го! Не мога, Джеси, защото ако сега го застрелям, няма да може да се измъкнем. Няма, няма да си заслужава. Но го виждам съвсем добре. В смисъл, мерника ми е на главата му. Само трябва да натисна бутона и ще умре. Малко неща ми достават толкова голямо удоволствие, колкото да, да гледам хора през оптиката. Няма да те лъжа. Супер удовлетворяващо е.